Благодарим на оркестъра. Най-мила колега Бус, ще бъде Бус. Ла. Отдява иска да поздрави неговата съпруга Валя, жената на неговия живот, като казва, че много се обича. Единствената, границата. Това е кантири мужчино, мером някъде бебо, де маромие и ключора, паре дроме ведежа. Е кантири Oriani Ustino, pero me quiero venga de maromie y cruciona que llama regumete que no sufrirá a gelatina logo te risco machucar. Dai mi gelo, luxo bebê, da zampalha. Chegou atrás. Chegou. Cachaceiro chigulata. E não vale que escola, pisca. Agiani al prana, dunia prana gira. Te gantiri mustino, mero me adebello, y te maronie y cruciora.
Къде сте, приятели ваши? Къде сте, роднини, замислили? Не забравяйте, колелото се върти. Я ми падна, а утре може да се види. Къде сте, приятели ваши? Също така, за токи. Къде сте, братовчеки? За тежкия. И за тия италянеца. Ето казва, те са моите събрени. Къде сте, приятелите ваши? Къде сте, роднини, завистливи? Няма ги, колелото се върти. Аз вече падна, а утре може да се види. Яшняни! Уверените са. Може, разбира се, а се чо? Маняне, може само на песен, брат, ако може. Яни? Yes, се